Здравейте хора, аз съм Бибо, добре дошли в това видео, в което ще играем, продължаваме кариерата на FIFA с Левски. Да ви покажа какво се случи извън кадър. Победа 2-1 срещу Монтана, 2-1 срещу ЦСКА 48 и 2-1 срещу Локо София. Да ви покажа сега на кое място сме в Евет Лига. Отново сме на второ място с 2 точки, естествено. 20 гола вкарани имаме и 3 допуснати. Отгоре са след нас на 8 точки разлика, така че сме добре. Сега имаме мач срещу Грас. Така. Ян Стефанов. Ще играе срещу Грас. Така ще ги нарича, няма да ги кам цялото име. Направим една пресконференция. Добър вечер, уважаеми зрители, аз съм Петър Василев в ефира ринг на Георги Аспарухов стадиум. Левски София посреща Грас. Добър вечер от мен, аз съм Ивайло Петков. Много съм щастлив да видя Левски на такова високо ниво. Да, и аз съм така щастлив като тебе. Макар че Левски са на последно място, защото няма гола разлика. Но сега всичко ще се реши в момента. Левски няма вкаран гол още. Да чуем химна на Лигата на конференциите. Камерите ни показват Бен Бредътън, близо 47 000 души на Герена, за Левски на вратата капитана Николай Михайлов, Горанов, Кордоба, Сунгберг, Михайлов защита, Стоянов и Гави пред тях, Уелтън, Стефанов и Гарет Бел, тройката, и завършваме атаката с Бен Бредътън, Диас. Не забравяме да кажем, че Иванов е треньор. Треньор на сезона за миналата година и 2 пъти спечелил титлата треньор на УЕФА за месеците, не си сложа чулата, само ги прочита, януари 2022 година и декември 2021. Грас. Знам само левия бек, защитата Данте. Мисля, че беше играл в Премиер лигата на Англия, в Норич. Дъждовно време в София. Се надяваме това да не развали този празник. Само искам да попитам защо по дяволите съдията е черен. С черни дрехи. Да, нещо необяснимо от УЕФА, принципно те не правят така. Белгия реши пас към Драган Михайлович, но той си стигне до топката. Това е нарушение, авантаж. И жълт картон още в началните минути на този двубой за Кей Чинен. Да, този азиатец наистина много грубо влезе на Драган Михайлович. В 5-та минута на двубоя вече имаме първия жълт картон в този матч. Драган Михайлович
Центриране на Драган Илан Стефанов трябва да скача там, не можа да скочи. Нанко Сунберг отстъпи на Хосе Кордоба. Той връща на Ники Михайлов. Ще въде топката Ники и праща я към Уелтън, само че е много неточно. Да, не знам, той принципно много точни пасове дава. Сигурно нещо не е доволен, макар че има около 5000 евро заплата. Капитанът на Левски. Уелтън Филипе в момента изглежда много добре Бен Брейтън. Какво ще направи чилиецът? Опасност. Павло Гави. И страна Гави блокирана топка. Гави с топката и ще. Гол! Левски побежда над Грас. Газ. И отива да празнува със сеновете в сектора. Даре закъсня с излизането. И точно така се получи гол. Перфектно. Иванов е радостен, че Левски вкара първия си гол. Виждаме сектор Г подскача там отзад. Павло Гави 2 гола в 4 мача, като един вкара в последния квалификационен кръг, в който Левски много голове вкараше. Да, наистина Левски този сезон в Лигата на конференциите много вкарва. Гарет Бел опита пас към Уелтън Филипе. Витрик към Гакер. Йоабан. Кен. Йоабан. Кен. Пустено ли? Опасност в момента за Грас. Центриране. Изстрел над вратата. Тази афроамериканец с номер 9 праща коженото кълбо към феновете от сектор Г блок 26. Господин Василев, много ги познавате. Секторите в Нагерета. Да, естествено, аз съм се закоревял Левскар още от 7 на 2. 60-та година, ако си спомняте България. Ами не си спомням, аз не съм роден тогава. Сега Илян Стефанов. И да сам срещу вратар Илян Стефанов. Страна Илян Стефанов. Гол! 2-0 за Левски. Боксира се с някой там. И Гарет Бел играе жужицу. Това видео е много кринч. Знам се всички, които не обичат кринч, ако искате намалете ми заклейми, просто го изключете. Хубаво, че има българи, които вкарват. Левски вади с 2 на 0. И може да бъде по-спокоен. Илян Стефанов с първия си гол в 4 мача. Стоянов греши. Това дуспа ли е? Да! Дуспа и жълт картон за Сунберг. Няма ли вар? Иванов сочи вар, но съдята е поклин. Да видим, да, наистина това, ако не е жълт картон, аз съм трамвай номер 11. Жълт картон е спокойно, не си трамвай. Виждаме феновете от сектора се молят. Ники Михайлов. Михайлов хвана гъла, но този афроамериканец номер 9 вкарва. Аз си мисля, че ако Ники Михайлов се беше впуснал малко по-рано към неговия ляв ъгъл, можеше да бъде хванат тази... Това е жълт картон
за Гарнат. Явно много обича гарначета. Бабо Гави. Дембеле ни страна бедната, спасяване на вратаря. И спасяване на вратаря. Много добре се измъкна. Да, и аз съм съгласен, но вратаря спаси с бутонката. Газ имат късмет. Павло Гави ще центрира към Сонко Сунгберг. Лошо центриране. В момента Бен Бредътън. Лош пас на Бен Бредътън към Гарет Бейл. Обещаваща атака за сините, тъч за тях. Да видим какво ще направят. Няма фал там. Колкото и да се иска на всички фенове. Драган Михайлович се скача точно така. Индивидуално време. Гарет Бейл. Можеше да остане тази атака. Ах, съдията е корумпиран. Не гледа вар за дуспата. Ай, не остави атаката на Левски. Две смени в състава на Левски. Ивелин Попов влиза на място на Илян Стефанов и Стоянов излиза и влиза Радослав Цонев. В момента опасна атака, която завърши много бързо. На полувремето си говорихме с Наско Сираков. Така че той каза, че Левски има шансове. Опасност в момента, гол! Ники Михайлов, не! Защо не хвана тази топка, Ники? Ах, Ники. Сравняват резултата и в момента Левски трябва да се впусне в атака. Уелтън, Филипе. Уелтън. Няма ли доспа там? Не! Съдя да сочи, че няма доспа. Цонев. Павло Гави излиза! Удар на Гави, спасява на вратаря. Корнер. Изстрел над вратата. Пасна така сега за гостите. Центиране. И след разбъркане. Карамбол. И съден удар на вратата. Ники Михайлов. После Кордова. Вади Цонев. Лек Попов! Гледа спасява за засава на Грас. И засава на Гарет Бейл. Тук, може би. Истина. Ама тук според мен абсолютно никаква засада, кажете вие. Колега. Да, и аз смятам, че тук няма засада. Мисля, че Вар прекалено прекалява за Левски. За става на Грас не чак толкова много. Това е някакво черното, за което ти говориш, колега. Просто всичко според мен си има обяснение. В момента Бен Бредътън също време изстрел, спасяване. Добавка, блокирана топка. Какво се случва? Павло Гави. Липов. По-спасяване отново на вратаря. Какво се случва? Ай, нямат късмет лескарите. Бен Бредътън.
Страна Бен Бертън. Няма гол. Цонев губи топката и може би контратака. Не. Иван Горанов там. Well, the hosts have completely bossed the game in the last 15 minutes, not just in terms of possession, but also with the chances they've created. And that winning goal is surely just round the corner. Авантаж да седят Павло Гави в момента. И с гол! Левски побежда. 3-2 резултата. Уникален гол, втори гол за Левски, трети гол за Левски и втори гол за Павло Гави. Извинявам се, обърках. Утрас Левски подскача. Те съборят стадион. Младият юноша на Барселона, привлечен от Левски. Между другото, изтекоха едни данни, в които Левски са го привлекли за 7 милиона и половина. А в момента Павло Гави струва 13 милиона. Така че виждате каква трансферна политика води Иванов и спортният директор Станимир Стоилов, който бе повишен от новия сръбски собственик. Бен Бретън за малко да нанесе удара. Бен Бретън. Изстрел на Бен Бретън над врата, покрай вратата. Можеш всичко да приключи, но не. Сините фенове ще тръпнат до край. Велин Попов. Извежда Бен Бретън. Размина се там, Уелтън ще догони ли тази топка, да. Велин Попов. И Цонев губи топката. Опасност! Ники Михал трябва да лови топката. Край на мача, Левски с първа победа в Лигата на конференциите. 3-2. Наистина много трудно. Но вижте, Ултрас Левски се вторбе. Да, мерси, че гледахте в ефира на Ри. Последете следващия коментар в студио. Ще говорим с Наско Сираков за нещата, които Левски направи. Видим само как се сложили другите мачове, някакво правилно.